Дами и господа, този поздрав е специално от Стоян Костюма за неговата любима жена Ани и за техните прекрасни деца Божидара и Габи. За едно силно и щастливо семейство. Годините минават, но любовта остава в сърцата им все така силно пламва. Стоян и Ани заедно напред, с обич и доверие във всеки труден ден. Стоян работи и се бори за дома, за усмивките на своите деца. Ани до него нежна и добра, пълни всеки ден с топлина и светлина. Стоян и Ани, любов и съдба, две сърца събрани в една мечта. Божидара и Габи са тяхната сила, най-голямата радост и обич красива. За бъдещето всеки ден се борят с много труд и човешка доброта. Стоян и Ани, прекрасно семейство, събрано завинаги в любовта. Имало е трудности, имало е бури, но никога не са губили вяра. Рамо до рамо са вървели напред, заедно преминали са през всеки ред. Божидара носи радост в дома, а Габи грее като слънце сутринта. Смехът им прави дните по-красиви, а сърцата на родителите по-щастливи. Стоян и Ани, любов и съдба, две сърца събрани в една мечта. Божидара и Габи са тяхната сила, най-голямата радост и обич красива. За бъдещето всеки ден се борят с много труд и човешка доброта. Стоян и Ани, прекрасно семейство, събрано завинаги в любовта. Стоян и Ани, живи и здрави, любовта ви винаги да ви слави. А Божидар и Габи до вас да растат, щастие и успех живота да изпълнят. Нека домът ви бъде пълен със смях, с обич, късмет и семейна благодат. И нека всяка следваща година ви прави още по-сплотени и щастливи.